Ох, от кога не е звучал той красив глас в студиото ни и ми е много приятно, че сега тук е Емилия. Здравей, добре дошла. Здравей, Гала. Ама знаеш колкото обичаме и ти се радват всички. Аз също, всяка... А ти пък ни всеки ден ви гледам и ви се радвам, благодаря. Ти ни радваш обаче сега с това... Щях да кажа ново парче, ново песен, но се оказва, че тя лежи в чекмеджетата години наред. Да, всъщност това е парчето, което най-много така време е отлежавало. Защо? Защо не го извади по-рано? Ами аз всъщност историята е такава, че когато отидохме при Кости с Жорж двамата и първото парче, което си избрах от Кости, беше това. Българи юнаци, така си дойде и с текста, защото беше едно готино трап парче, модерно. Решихме да има гайди в парчето и всъщност така си дойде и българския текст, разбира се, с нотка патриотизъм. Не може да има гайди, да няма български текст, нали? И да, после, знаеш, случиха ни се не много добри неща в живота. Оставих я на заден план, нали, самата песен. После дойде и пандемията. Пак така, нали, не се случиха нещата. И винаги имаше нещо, което не ми достигаше, за да я пусна вече и да я представя. Това ще ви да кажа, то не е проблема само, че са случили неприятни неща, че е дошла пандемията, това, нещо и друго това, те е спирало. Да, и това. Ами, то много парчета се забавиха тогава, нали, смисъл, съвсем забавихме темпото. И всъщност, да... Така се случи. И сега, да, на 5 години песен спрях цигарите. Така да си кажем сега. Спрях цигарите и наистина гласа ми стана... Никога не съм вярвала, че цигарите ще ми пречат толкова. Отидох в студиото, пробвах се няколко пъти. Аз сигурно тая песен съм я записвала 30 пъти. Няма такава песен, която толкова много да съм я записвала. Както и да е, в крайна сметка наистина чух гласа си по един начин, по който звучах още преди 10-15 години. Добре, да. през годините, защото ти имаш много специфичен глас, това е факт и аз, понеже съм те слушала и всеки път казвам колко можеш да пееш във всеки стил. Благодаря. И си уникална. И сега ще го кажа, аз не съм обаче такъв експерт, никога не съм забелязала, че имаш нещо в гласа, което би могло да е проблем. Ти усещала ли си? Да, значи аз не съм усещала, защото цигарите са присъствали почти така в моята съзнателна кариера, доста години. И всъщност не съм усещала, защото не съм знаела какво е без тях. И когато вече се разделих с един такъв лош порок, много ме мъчеше това, че не мога да се откажа, че ми е удоволствие. Аз много обичам да слушам. Да, между другото много ми помогна с... Той също не пуши, да. Което е, разбира се, в семейството е много важно, нали, кога... Никой не пуши, да. Абсолютно никой не пуши вкъщи. Единственият човек, който, нали, давах лош примери на децата си и така. Както и да, смисъл такъв, че това беше един порок, който много ме мъчеше и много ми е пречел. Всъщност, не съм осъзнавала, че толкова много ми е пречел. И на един дъх записах Българи юнаци, Кости промени някои неща по аранжимента и си казах, ето, това е това парчето. Това е парчето. Добре, ти ми каза, докато вървеше парчето, няколко стила са смесени тук. Да.
Между другото, искам да кажа, че всички мои почитатели вече, които така следят кариерата ми от няколко години насам, знаят, че много се старая всичко да бъде много различно. Едната песен, която съм издала, да не си прилича с нищо по другата. Да вървя по леда ми е така, стана ми комфортно и на леда да вървя. Старая се да правя по-различни неща, излизам от зоната си на комфорт, но това много ми харесва. Последните години визирам и турбуленция, визирам жале, пеенето на испански, сега продължавам с много различни проекти, така че другото нещо, което искам да кажа е, че тук Какви са има... фолклор има тук? Да, ясно. Исках идеята да създадем тази песен, да я направим с Кости, беше да вкарам фолклор в клубовете. Нашия бизнес се премести в клубовете. Да, аз пея фолклор по клубовете. Извоювала съм си това да правя каквото поискам и да пея каквото поискам. Винаги пея по клубовете фолклор, но исках просто песен, която българите ще се забавляват. Исках песен, на която наистина да... Не знам, да е една такава атмосфера, нали, да се гордеят с този текст. Като казваш това, ти си решила така и промотирането на песента да се случва по клубове. Аз направих и така с турбуленция. Да. Сега ще го направя... С Джаля също направихме едно такова клубно представяне в най-големите клубове и най-хубавите клубове в България. Благодаря на всички собственици на заведения, че прегръщат идеите аз да отида и да представям новите си парчета в най-добрите клубове, с големите сцени, с многото почитатели. Благодаря на всички, които са присъствали на тези премиери, нали, на Турбуленция и на Джале. Сега ще пообикаляш ли пак? Сега на Българи и юнаци, да. На 25 март съм в Бургас, на 20 април в Пловдив. Така. После отиваме в лятото вече, в юни месец, 9 юни Стара Загора и на 17 юни в Шумен. Така че всички, които ще забравят тези дати, които сега ги казвам, в моите социални мрежи Емилия Онлайн. Да, Emilia.online ще излиза програмата и така ще могат да разбират всичко. Здраво, ще се танцува с теб в клубовете. И тук видяхме танци в парчето. Да, да. Искам да кажа, че беше голяма отговорност за мен и за моя екип да създадем това парче, защото когато пееш нещо за България, трябва да се съобразиш и е голяма отговорност. Да. За мен поне е голяма отговорност да съобразиш и да стоиш гордо, нали, смисъл и с клипа, и с това, което правиш на сцената. Изобщо, да, голяма отговорност. Ти ми казваш нещо в TikTok, някакъв танц ли, какво има? Да, има TikTok танц, да. Така ли е? Този път е по-лесен. А, добре. Добре, ще го видя специално. Да, много е готин TikTok танца на края на клипа. Да, добре. Кажи ми малко за клипа, като говорим, защото... Аз много се радвам на изпълнители като теб и мисля, че са много малко, за съжаление, в България, които много мислят за публиката си, не просто да излязат да си изпеят парчета, а ти към всичко подхождаш като западен изпълнител. Всичко е перфектно организирано, всичко е наистина спектакъл от това, което показваш. Инвестирала си много усилия, време, екипи, които да се погрижат за всичко. Това и, може би, затова и хората се радват и се забавляват и накулаво, когато те видят, защото се чувстват обгрижени някакси. Помислено е за тях, за тяхното удоволствие. Благодаря за което. Наистина, да. Така се усещам, че се чувствам добре. Смисъл, и в клипа виждам, аз от клипа се сетих за това и тръгнам, защото клипа, тук доста неща... Благодаря на Валери Милев. За пореден път, нали, се доверяваме на него. В клипа искахме да покажем гимнастичката, нали, смисъл, всички български. Поводите ни за гордост. Точно така. Кукерите, с които също това са... Страхотни костюми видяха кукерски. Да. Гайдари, разбира се, тук излишно е да казвам, че в тая песен това е посланието всъщност. И се радвам, че тази песен има послание. Текстът е на Марията Ангелова, благодаря и за което и благодаря, че изтърпя тези 5 години да я чака. Ами и те променя. Всички, да. Да.
Така че и то виж какво. Много се вълнувам за това парче, защото наистина е с патриотична нотка. Аз съм така горда българка, много се гордея с това, патриот съм, но никога не съм искала да досаждам, нали, с това в публичното пространство. Иначе съм човек, който не съм... Абе, моля, аз съм ти била на гости, съм слушала при теб химна, освен наред с безкрайно много друга музика, мен, така да, че това няма много, защо на мен да ми го казваш. Аз знам, че наистина е така, не е поза, не са само, само думи. А ние с нощи не сме спали, наистина, заради излизането на самата песен, че има, нали, патриотична нотка, че има послание. Наистина много се вълнуваме. Като казва, харесва ли? Всъщност това е негова. Защото знам, че той е сериозен коректив. Това е неговата песен. Да, това е неговата песен. Поздравявам го и му благодаря. Той знае за какво благодаря. И аз го поздравявам. И аз знам за какво. За всичко му благодаря. Кажи ми малко за твоята визия в клипа. Защото искахме... Много си красива, това няма защо да казвам. Целият клип, не само визиите, целият клип исках наистина да... да бъде много различен. Да не... Можехме да снимаме много български хубави места. Имаме толкова красиви градове, като Копривчица или... В смисъл, знаеш, да, българска църква и така нататък. Но искахме да бъде модерно, по модерен начин представен, нали, самия клип. Можех да бъда в носия. Но исках пак да бъде нещо по-неочаквано, по-невиждано. Затова решихме да има, да бъдат направени специални тоалетите, да, да има, разбира се, препаратка към българското, но пак да бъде в по-съвременен вариант. Бижутата, мерна ми се нещо. Да, бижутата, всичко е правено в България. Няма марки и така нататък. Ами като е такава песен, това послание Борисова, е с този текст. Да, Жени че... Борисова да. Специално направи... И заимстването от фолклор, всичко това се вижда още. Всичко трябваше да има препратка към фолклорните костюми. Да, поздравления. Знаеш, преди малко говорихме точно за Пинк, която казва, че е много трудно да балансира с деца, с кариера и всичко, което прави. Ами аз тази тема, ако тръгнеме, да, мисля, че трябва да свършим предаването. Ама ти си човек, който може да каже нещо по тази тема, защото 4 е ми. Да. Айде, 4 нали, деца да, имаме, да, вкъщи. Две от тях, тинейджери, малко, може би, по-самостоятелни. Да, пък, но... Най-вероятно, малки деца, малки грижи, големи, как да казват бабите, големи грижи. Наистина много ни е трудно с Жорж, честно казано. Да си помислят семействата, които искат да имат повече от две деца. Даже се шегувахме с него, много пъти сме се шегували, нали, когато ни дойде така до гуша, защото имаме тинейджери, имаме малко дете. И бебе. На 6 и бебе, да. В смисъл, всички възрасти са ни на главата. Шегувахме се с него един ден, когато вече ни беше дошло до гуша от всички. Всяка майка и всеки родител, ние сме много жадни. Минава неведнъж през това. Ама какво обясняваш, то ясно понякога И той ми предложи, вика, бе... да знам, да видим някой, дали може да ги продадеме някъде. Викам, няма кой да ни ги купи, изобщо няма кой да ги вземе. Но сега ми хрумва готина идея да ги давате под наем, защото ти имаш такава идея. Ако някой иска да има много деца... Да си вземе от комшиите, да пробва първо, нали, година. Да, защото за един месец, нали, всичко е не много хубаво. Не се разбира, да. Да. В кръга на майтапа, но наистина сме иначе много щастливи. Радваме се, че понякога, нали, изпадаме в такива моменти, нали, на това не може ли някъде да избягаме и заобщо да не се върнеме. Но истината е всъщност, че няма да бъдем толкова щастливи, няма да бъдем това, което сме. Те са ни направили това, което сме. Да бъдем отговорни, да бъдем много грижовни, в същото време да бъдем и малко луди, държат ни и млади. Нали, смисъл, това е много важно. Смятам, че даже една моя позната и ми казва: вие сега като имате бебе, значи сте много млади. Абсолютно е така. Казвам, да, не сме толкова, но все пак да. Така, това е прекрасно, бебе, тая Жоржина, малка сладка. Кажи ми за нея.
Тя е бебе мечта, в смисъл няма какво да кажа за момента. Да. Нито плаче, нито ни товари с нещо, само така усмивки ни раздава. Не знам, имам чувство, че това е някакъв подарък от Господ за Жорж и за мене. Ти знаеш, нали, за какво говоря. И така, в смисъл... Прилича ли на Жорж, като носи неговото име? Тя е с сини очи, точно неговите очи взе и не, че е мое дете, защото аз така съм много искрена в тези неща, да. Но е много красиво, наистина. Сини големи, сини хубави очи, не съм я показвала още. Чакам някой да тръгне по твоя път, е още много мъничка. Не съм я показвала още. Ли, да, от суеверия, не знам. Да. Нямаме нужда Има от това. Тя е много мъничка, така да, че... Абсолютно. Да, предстои. Но наистина, казвам, много ми се иска, освен красиви очи и физически белези, някой той глас да е наследил. Ами, майка ми и родителите на Жорж искат да стане лекарка. Нали, един лекар да имаме, казват. Сега дали Мира, дали тя... Дай Боже, за Софи и за Иван, да, в смисъл, нямаме изглед да бъдат лекари. Да. Да ги оставим така, да си изберат да пътя, както... Разбира се. Щях да кажа, както се е случило с теб, но то май не се е случило с теб. Така, защото ти първо... А пак по повод днешното предаване, понеже преди малко Илияна Раева беше и говореше за талантите, как се откриват. Ти си тръгнала първо по пътя на спорта, не се е получило по една или друга причина, въпреки че много си искала. Да. Наистина, това ми беше мечта. Но, слава Богу, е имало някой, който да открие какво богатство носиш в себе си. Всъщност, благодарение на майка ми съм това, което съм. Да, смятам, че едно дете никога в такава възраст, крехка възраст, не може да реши всъщност какво иска да стане. Или на какъв път да хване. Много исках с акробатика да се занимавам и даже тогава и тръгнах, нали, в тази посока. Бях в малък град, нямаше възможност, нали, за учители, нашата учителка забременя. Аз съм разказвала тази история и в крайна сметка кариерата на акробатиката ми приключи бързо-бързо. Но за сметка на това пък имаше добри учители по народно пеене и така. Майка ми беше много такъв родител, че не от родителите, които да вярва и да казва, да, моето дете пее прекрасно, отиде при професионалисти, пита ги направо, както се казва, право куме в очи, им каза, това дете може ли да пее или да не си губим времето и аз да губя своето и вие да губите вашето. Те казаха, да, това ще бъде, нали, голям грях, ако не се развие този глас. И всъщност тя тогава вече предприе сериозни стъпки и така. И така днес ни радваш с този великолепен глас. Благодаря. Поздрави на Жорж, да не целуваш малката принцеса. Мерси. Големите не знам дали търпят още да ги целуваш, но и тях не целувай. Само искам да кажа, че парчето вече е в мой YouTube канал, Емилия Онлайн. Само там може да го открият. Пожелавам наистина хубави моменти с тази хубава българска песен. И ще следят в социалните ти мрежи, къде могат да дойдат и да потанцуват и да те видят. Аз ти благодаря, Еми. Благодаря. Беше прекрасно.